Всяка година стотици млади жени залагат съдбата си на карта. Измамени с обещания за любов, скъпи подаръци и лесни пари. Но понякога зад любовната приказка се крие друго. И много от тях стават жертва на сексуална експлоатация. Трафикът на хора е престъпление. Бъдещето може да е различно, ако грешният залог остане в миналото. Не залагай съдбата си на карта. Потърси помощ или подай сигнал на телефон 02-807-8050 или на antitraffic.bg. Blind Betting е една кампания на ГДБОП и Националната комисия за борба с трафика на хора с финансовата подкрепа на Empact.